Не е важно колко тежък камък си донесъл, важно е колко тежък камък си свалил. Това е един маратон, едно желязно мъжко хоро. Така че ние поставихме основите на най-високия храм в България. Но когато виждаш един обикновен човек, който без много приказки прави нещо наистина грандиозно, много трудно за изпълнение, това вдъхновява. През цялото време нашата надежда е била, че не сме сами. Че това усилие, ако не е споделено, то е безсмислено. Хората, които бяха около мен, какво ги мотивира и издържаха 15 години, не знам. Това да казва така. Една работа вика, трябва да се намерят хора да свършат. След като се свърши, няма никакво значение кой е свършил работа.